Първите проби, взети за африканска чума по свинете в провадийското село Бозвелийско, бяха отрицателни. Мерките за борба срещу болестта по прасетата обаче не бива да спират, призова еврокомисарят по здравеопазването и безопасността на храните Витианис Андрюкайтис. В тази ситуация това може да е положителна новина. Всички възможни мерки обаче трябва да бъдат въведени, тъй като на българска територия вече има такъв вирус, каза той. Еврокомисарят предупреди, че евентуално разпространение на африканската чума по свинете в България би нанесло доста щети. За сега остават всички мерки за ограничение. Забранен е ловът на животни в 10-километровата зона с изключение на птиците. Жителите на селото Траканци са съобщили, че 50 прасета са били изклани точно в деня, в който са се очаквали пробите за африканска чума в селото. Сега месото е в фризерите на хората. Тепърва ще се решава какво ще се прави с него. Най-вероятно то ще бъде унищожено. Заболяването африканска чума по свинете вече достигна до съседния на Русе-румънски окръг Гюргево. Властите в Русе призоваха стопаните да колят животните си, които отглеждат, за да се пресъкат възможностите чумата да премине през Дунав мост с заразено месо или фуражи. Сериозно е влошена епизоотичната обстановка в Гюргево, където е обявен червен код. Там вече съществуват огнища на заболяването африканска чума по свинете. Единствената реална възможност да се спре разпространението в по-сериозен мащаб е призивът към всички стопани, които имат и гледат прасета, да ги заколят и да се ги приберат във фризерите. В Русенска област се намират и три големи свинекомплекса, в които се отглеждат общо около 130 000 животни.